За втори път в рамките на малко повече от месец гърците гласуваха на парламентарни избори. Възможно ли е и този път обаче да няма сговор за правителство или обратно? Всъщност държавата ще има стабилно правителство. Коментираме с бившия заместник външен министър Милен Кермечиев. Добро утро! Здравейте! Доста убедителна победа всъщност научаваме тази сутрин при окончателни резултати. Ще има ли Мицотакис мнозинство в парламента? Да, ще има и всъщност връщането на старата система, която е много специфична за Гърция, да печелната партия да получи допълнителни проценти и депутатски места, което да даде възможност да има по-голяма преднина и повече спокойствие при съставя на правителството, всъщност дава възможност на Мицотакис да сформира правителство сам. Това му беше идеята. Всъщност за това се направи тези предсрочни избори, защото се върна старата система. Той отказваше да бъде в коалиция, искаше да поеме цялата отговорност. Това е така наречената бонус-пропорционална система. Да, точно така, където партиите, които не влязат в парламента, техните проценти се прибавят съответно към спечелилата най-много гласове и всъщност се дигат с близо 20 депутата неговият резултат. Според мен той ще има комфортно мнозинство да направи правителство сам и да продължи тази политика, която тя има. Явно гърците в тези турбулентни времена виждат, че Гърция в момента стои стабилно като страна, член на НАТО, относно конфликта в Украина. Економически е по-добре. Простиха му гърците на Мицотакис и след голямата катастрофа железопътната, и след бежанската криза, която Гърция изживява. Всичко това е простено. Какво имаш на среща? Или имаш Мицотакис, или Сириза, която е втората политическа сила, която се видя, че нейните популистски или крайно леви идеи всъщност водят до финансова нестабилност в страната и по-скоро водят до хаос. Всъщност най-принесителното е нараждащия се национализъм в Гърция. Тези три крайно десни партии, това число и спартанци, която всъщност е половината от партията, лидерите са в затвора, но останалата част с ново име участва. Всъщност, те са тези, които будят интерес. Не бих казал безпокойство, защото те не са чак толкова много, но в крайна сметка са в парламента, което е една новост за гръцката икономика, за гръцката политика. И Сириза с продължаващ спадащ резултат. Да, видя се, че гърците не подкрепят този тип политика. Явно тези леви идеи и по-скоро популистски идеи в момента в глобална световна политическа криза, жуващата война в Украина, която между другото Гърция доста сериозно застава на страната и подпомага Украина с конфликтите, които има с Турция, постоянното противодействие там. Те заложиха на стабилно управление, на дясно управление, на евроатлантическо управление, нещо, което се видя, че Сириза не може да привлече господаватели. Пътя явно е само надолу. Всъщност, не можем да не отбележим обаче, че Мицотакис стабилизира икономически Гърция, вдигна, намали някои данъци и привлече много интересни и големи инвеститори в страната. Да, много е интересно, че по времето Мицотакис не само, че се подписаха огромни договори за транзит на втечнен газ, Гърция стана един от основните такива хъбове, това число и към България. Не само това, Гърция излезе на картата на информационните технологии. Microsoft отидоха там. Да, успя да привлече огромни инвестиции, нещо, което страната никога не се е хвалила с много развита индустрия в тази сфера на високи технологии. Така че Мицотакис трансформира гръцката економика много успешно и това се вижда от гърците. От другото, което е многото близко сътрудничество с Съединените щати и то в сферата на отбраната с Франция. Това противостояние, което те Гърция получава като подкрепа срещу турските провокации, също му помагат на гръцката
национализъм да го подкрепя. Дясноцентристко правителство, това е добре за България като съсед. Определено, винаги Гърция има добри отношения с България, винаги ни е подкрепила. Аз мисля, че тук обаче ще в бъдещите месеци ще има, трябва да има още по-трудно, тежко трудничество между двете държави, защото ако България накрая влезе в Шенген и започне да се говори, то ще бъде, нали, на два етапа. Първо с въздушните граници и морските, но след това сухопътните. Много ще бъдат важни преговорите между Гърция и България, ако се вдигнат границите, граничния контрол между двете страни. Огромният брой бежанци, които в момента са ситуирани в Гърция и нямат в момента излаз към останалите шенгенски страни, по какъв начин България би сътрудничала с тях. Така че има много теми, но една от тях е и сътрудничество в Шенгенската област между Гърция и България. Сега погледи към Русия не може да не споменем и това, предвид, че нещата са много свързани, не така само е, тук на региона, а и въобще. Гърция помага усилено на Украина. И ние ще помагаме. Надявам се. Има такава сериозна заявка от министъра на отбраната. Но дойде ли и идва ли края на Путинова Русия според вас? О, още не, но със сигурност неговият образ на човека с железният захват, този, който контролира службите, контролира армията, контролира медиите, всички жизнени процеси в страната е много силно разклатен. Това да се използва посредник при разговорите Лукашенко между Пригожин и Путин показва слабост. Защото в крайна сметка тук говорим за не директно опит за свалянето на Путин, тъй като и самия Пригожин го каза. По-скоро неговата атака беше срещу Шойгу. И тук говорим за двама много близки на Путин хора. И Шойгу се води за един от най-близките му, даже малкото приятели, които Путин има във властта, а Пригожин е отгледан всъщност от Путин и той стана това чудовище, говоря за структурата, която тя създаде, разбира се, благодарение на Путин. Така че този сблъсък е по-скоро за разпределяне на позициите под него, под Путин казвам, но те като цяло разклатиха него. Той затова взе толкова крайно и рязко решение на страната на армията и на страна на Шойгу, подкрепяйки го, временно, разбира се, срещу Пригожин. Това мълчание и от страна на Путин, и на Пригожин, за какво говори сега? Първо, нека да отбележим, че Пригожин не е в изгнание, защото не може да кажем, че отивайки в Беларус, той е в изгнание. Знаете, че Беларус бавно и уверено бива анексирана от Русия, особено след разполагането на ядрените оръжия, сега и изпращането и на Пригожин там. Той със сигурност няма да бъде в някаква изолация. Това според мен определено е отново план Пригожин първо да бъде близо до Лукашенко във връзка с евентуални, ако има протести или опити, както имаше и преди за сваляне на управлението на Лукашенко, нещо, което е жизненно важно за Русия. Освен това, ако Пригожин е там с по-голяма част и от своите въоръжени сили, своята армия, той пък представлява пряка заплаха и за прибалтийските държави, и за Полша. Западното разузнаване предупреди за атака, възможна към Украина отново. И към Украина, да, ще да кажа това. За това, между другото, и прибалтийските държави подхождат с така притеснение относно това, че Пригожин е там. Но като цяло Пригожин никога не би започнал това сам. При всички положения е имал подкрепа и то в генералния щаб на генерали, които са били сменяни заради своите неуспехи в Украина. Службите със сигурност имат участие там. Така че на Путин от тук нататък му предстои много работа за допълнително изчистване на преуспокоянството на службите. По всяка вероятност Шойгу ще бъде един от хората, които ще попаде под ударите. Странното е, че Съединените щати казаха, че са знаели за тази подготовка на този путч още в сряда. Как да е било възможно Путин да не разбере? О, аз съм сигурен, че и Путин е имал такава информация. Просто според мен
е била пренебрегната. По-скоро те се опитвали да говорят с него. Затова първоначално, както се видя, и самия Шойгу е бил в Ростов. Той всъщност се е напуснал много бързо, защото е ескалирал конфликта между двамата. Пригожин го обвини за бягство. Но там остана заместник министъра на отбраната. Всъщност първите преговори между Пригожин бяха с заместник министъра на отбраната. Освен това имаше изказвания официални, след официалното обращение на Путин към нацията, имаше обращение и от началника на генералния щаб, и от генерал Герасимов, и от Шойгу, които умоляваха Пригожин да посложи оръжие и да не продължава. Това означава, че те не се обръщаха към него, те се обръщаха по-скоро към формированията, които са около него, виждайки, че това може да излезе извън контрол. Тоест, Пригожин да не е основният опонент, той просто да е лакмуса, който да взриви ситуацията. Видяхте в Ростов, че имаше много подкрепещи действията на частната армия. Вагнер, мирни граждани. Означава, че в Русия има напрежение и недоволство относно ситуацията в Украина. А това как очаквате да се отрази на войната и на хода на военните действия още? Като цяло да превземеш без един изстрел щаба на руската армия в Ростов, който отговаря всъщност за военната операция и временно да обезглавиш командването на войските в Украина, беше голям шок за руската армия. Така че аз очаквам те да претърпят неуспехи, но частични. Те изграждаха продължение на тази година огромни отбранителни линии, вече три отбранителни линии в вече превзетите украински територии. Така че според мен за украинската армия ще е много трудно да ги пробие и да направи голям пробив, но всички положения в момента много зависи от това дали Путин бързо ще уволни Шойгу или не. Ако го уволни бързо, това ще доведе до допълнителна дестабилизация и несигурност при генералитета на руската армия, което ще доведе и пък за, в крайна сметка, за това техни заповеди да бъдат разнопосочни. Той заплаши и Пригожин. Путин. Да, разбира се. Той в момента Путин взе страна, разбира се, на армията и на Шойгу. Това не означава, че Шойгу ще остане на своя пост. Има опасност за живота на Пригожин. Зависи по какъв начин той ще се продаде, защото той всъщност той е наемник. Как ще продаде своите услуги. Много е вероятно да бъде използван, отново казвам, за специални цели. И лично за Лукашенко, като негова лична гвардия, а и за бъде провокации по натовските граници. Много ви благодаря за този анализ. Благодаря и аз. Милен Кремичев, е това. Ние продължаваме с международни акценти.